На 21 април Рим отпразнува своя 2772 рожден ден. Според легендата, на този ден, през 753 година преди Христа, Ромул основал града, малко след като се отървал по не особено дружелюбен начин от своя брат-близнак Рем. И когато Ромил си свършил работата по градоустройството, седнал да похапне, че от много градежи се огладнява. Преданието твърди, че на трапезата му имало само съвсем скромни неща. Малко козя пастърма, хляб и парче сирене, направено от млякото на овцете, допълващи пасторалната картинка. Проблемът с тези митове е, че никой не може да каже със сигурност каква доза истина съдържат. Дали Ромул действително основал наречения на него град, дали преди това двамата близнаци наистина са били отгледани от вълчица и какво е било сиренето, с което основателят се подкрепил, никой не знае. Но ако попитате овчарите, които и до ден днешен пасат стадата си в Лациум, региона около италианската столица, те ще се закълнат, че това няма как да не е бил първообразът на пекориното, с което си дойдохме на думата. Дори и да не е присъствало на масата на Ромул, сиренето пекорино със сигурност е едно от най-известните и най-старите на Апенинския полуостров. Археологически разкопки във вечния град и околностите му доказват, че още преди 2000 години там са се отглеждали овце и се е правило сирене. И какво по-хубаво от това да свържеш научните данни с легендата и да създадеш нова. Ето ти началото на историята на този млечен специалитет, станал междувременно известен по цял свят. Както вече казахме, оригиналното пекорино се прави само от овче мляко. Днес от икономически съображения към скъпото овче мляко се добавя и малко краве, а технологията за направа на сиренето отдавна е прекрачила границите на Лациум и се е пренесла из цяла Италия. В наши дни пекорино се произвежда от подножието на Алпите на север до върха на Ботуша на юг. Освен със своите вкусови качества, то се отличава и с това, че се радва на защитено географско указание, което означава, че с това име може да се произвежда единствено в този регион. Пекорино е едно от малкото сирена, които все още се правят от сурово мляко. На първия етап към затопленото на 36 до 38 градуса мляко се добавя сирище, добито от стомахчетата на козлета и ягнета. Ензимите карат млякото да се съсири, което отнема около час. Следващата стъпка е разрязването на получената маса и загряването й до определена температура при непрекъснато бъркане. После масата се прехвърля в специални кошнички, които позволяват излишната течност да се изцеди и масата да се сгъсти. Отпечатък от тези кошнички се вижда и по външната коричка на готовия продукт. Сега готовите пити се подтапят в гореща соловатка, а след това в врящ солен разтвор, с което се удължава трайността им. Зреенето продължава между 3 месеца и 1 година, а по време на този процес сиренето потъмнява и получава своите характерни качества. Най-младото пекорино е с мека текстура и нежен вкус. Колкото по-озряло е то, толкова по-твърдо става и толкова по-интензивен и пикантен вкус получава. Специалистите, умеещи да различават хиляди аромати и вкусови вариации, казват, че всички видове пекорино имат нотки на ядки, най-вече орех, както и типичния леко тръпчив и лимонов вкус на овчите сирена. Освен в суров вариант, сервирано в плато заедно с други сирена и тънко нарязани колбаси, пекориното намира и широко приложение в готвенето. Една от най-известните рецепти е за спагети качо е пепе, което означава чисто и просто сирене и черен пипер. Този специалитет ще срещнете във всяка римска тратория и неминуемо ще се влюбите в него и ще поискате да си го сготвите у дома. Благодарение на глобалната търговия, пекорино се намира вече и по нашите магазини, така че не е нужно да го замествате с обикновен кашкавал. Приготовлението е сравнително лесно. Сварявате спагетите в леко подсолена вода до степен al dente, т.е. да са вече меки, но още не разкашкани. В това време в голяма купа настъргвате обилно количество пекорино и добавяте току-що смлян или счукан черен пипер, леко загрят преди това в тиган, за да се развие още по-добре аромата. Когато спагетите са готови, загребвате един черпак от водата, изливате я в разсирането и започвате енергично да разбърквате. Разтвореното във водата нишесте ще направи соса гъст, но ако водата е дошла в повече, слагате още малко сирене. Изцедете спагетите, като запазвате още малко от водата, за да я добавите в случай, че ястието стане прекалено гъсто.
Спагетите се изсипват при соса, всичко се разбърква с две големи вилици и се сервира с малко прясно настъргано пекорино отгоре. Една врътка на мелничката за черен пипер придава перфектният завършек на това кулинарно изкушение, което ще ви пренесе в сърцето на слънчева Италия, в вечния град. Добър апетит!